Някакво седя и примерно говориш с приятелката си, разговора вече е почти такъв накрая, то някакво се каже повече и просто и кажеш, ще отида малко да се подсъкам нали, на PlayStation или на компа нещо, сега и без това какво си тя прави някаква физиономия такава. И всеки ден ли ще играеш? И те срам вече. Никакво внимание не ми обръщаш. Ти разбираш ли? Внимание, 2 часа. Говорим си. Теми развиваме. И всякакви теории. Космоса. Извънземните разбираш ли? Обаче кажеш ли, че ще играеш? Никакво внимание не обръщаш. Ти си вече най-долния. И въпросът ми е към младата женска аудитория. Толкова много ли въдразним като играем бе? Какво толкова сме ви направили? По-ли е хубаво да ходиш някъде вечер да не знаете къде сме и да фърляш бомба вкъщи и да гледаш на карти Таро и на Леля Жечия се обаждаш, де те гледала едно време на майка ти, преди да се родиш. А? И си цъкам и там на компютърчето, цъкам и си на PlayStation-чето и си не е спокойно. И през 1-2 минутки, може ли да ми направиш един сандвич, може ли това? Има и.